Изкуплението на Гейбрил е роман за любовта, кариерата, прекрасните планове за бъдещето и сенките от миналото. Професор Емерсън и неговата любима Джулия заедно откриват все повече сладостта на брака, като изследват най-скритите къчета на своята сексуалност и достигат до неподозирани върхове на страста. Но те все още не знаят, че съвсем скоро ще трябва да се сблъскат с предизвикателствата на семейния живот. Защото отмъщени от миналото на професора заплашва да изкара наяве неговите най-големи тайни. И сега въпросът е какво ще се случи, когато всички прегради паднат и излезе истината. Изкуплението на Гейбрил е книга за любовта, доверието и това дали е възможно да поставиш мечтите и желанията на партньора си пред самия себе си.